Когато виждам твоите очи, вече забравям за всичко. Ти си моето минало, ти си моето бъдеще. Анкоре, сърцето ми плаче за тебе. Изключи. Давай. Бе, може да продължиш. Какво? Ще плата, бе. За кое, бе? За кое? Не ме записваш. Ето, хайде. Не съм готов. Бати, чувствам се, че ти си журналист, аз изпълнявам живота си. Кой ти ме плати? Ако... Дълъче. Аз нямам, не искам. И имам си. Батка, ти си роден за Чечения. Ако отидеш от Чечня, ти няма да се върнеш. Ти си малък. А вие се позволихте да се бавате с мен. Не вие. Ти гадвате малки. Къде ти ги пих телефончетата? Вие си нарожавате дебелаче. Да. И е затова... Батенце, гадно ли е? Два телефона. Гадно, приятно. Гадно. Пускам от тук. Това е тук. Нали гадно? Два телефона ще се... Аз съм ги преживел. Но кой е този човек? Не сте вие, Many questo me. Бенито, ти ми даде очилата. Many questo me. Ти не си посегна на телефоните. Туто маленко мия. На Тук ли пък фио. го пее, бе? На... Не, мен ми харесва текста на песента. Ни giorno questo. Денят свършва. Tutto malinco mio. Ай, часовете ни са преброени. Ни giorno. Tutto fiesto. Почва празника, фиеста. No questo me. Tutto amico mio, ni pronto te fiesta italiano. No presto me. Tutto amico mio, no fiesta. Sapeva майката. No questo me. Tutto malinconia. No, da vieva майката. No questo me. Tutto malinconia. No fiesto italiano. No fiesto. Фиеста италиана. Знаеш какво значи фиеста? Какво? Безкрайен празник. Фиеста.